Лято с библиотеката е вече позната, утвърдена през последните години и обичана от децата инициатива. Малките читатели могат да пеят, рисуват, изучават чужди езици, да пишат поезия и проза и да четат любимите си книги, както в отделите на библиотеката, така и в библиопощата и пространството около нея в край Дунавския парк на Видин. Както всяко лято, заедно с вас ще творим, четем, рисуваме, научаваме нови знания под формата на игри и забавления. В градинката около нас са разположени кътове с предлаганите от нас клубни форми. Приканваме всички вас да ги разгледате и да се запознаете с една малка част от нещата, които ще правим през лятото. А ето и нашите клубове. Всеки понеделник в основната сграда на библиотеката ще се провежда клуб роботика, програмиране и 3D принтиране от 9:30 до 10:30 и от 11 до 12 часа. Необходимо е предварително записване. Всички останали клубове ще се провеждат тук в библиопощата в часовете от 10:30 до 12. В понеделник провеждаме клуб да плетем заедно, а именно това е новото ни предложение за лятото, което е насочено към родителите и бабите на нашите малки читатели. Ако обичате да плетете и да създавате красоти с ръцете си, това е вашия клуб. Тук ще усвоим различни техники в плетенето на една кука. В приятна обстановка, заобиколени от зеленина и природа, в градинката на библиопощата ще изплетем декорации за дома, тематични украси за празника. Клубните форми ще се провеждат от 10:30 до 12 часа. За повече информация следете Facebook страничката на нашата библиотека. Условие за участие в нашите клубни форми е валидна читателска карта за библиотеката и попълнена декларация от родител. Честит празник, мили деца! И както на всеки празник, и ние сме подготвили малки подаръци за вас, а именно балони и книгоразделители с пълната лятна програма за клубните ни форми. А сега нека се забавляваме! Пред най-малките читатели на библиотеката бяха представени клубните форми «Опознай Видин», роботика с програмиране и 3D принтиране, «Аз чета, ти рисуваш», забавление с чуждите букви, «Да плетем заедно», «В света на изкуството», «Българска шевица» и други. Празникът включваше още и представяне на книги, а през целия ден малкият електрически библиобус осъществяваше разходки в край Дунавския парк.